Знаеш ли кое е най-плашещото нещо в една сигурна работа? Че тя е сигурна само докато някой друг реши така. И аз като теб дързая в корпоративния свят и много добре познавам умората от това да раздаваш времето си, но за чужди цели. Към днешна дата съм направила своя избор да имам нещо свое. И това е моя онлайн бутик. Това не е само бизнес. Това е моята застраховка. Това е моят план Б, който ми дава спокойствие, че каквото и да се случи, аз имам своята мрежа от сърца и своя дигитален ключ към независимостта. Защото тук никой не може да ме съкрати или да ми каже колко струва времето ми. Аз не те подкарам да си напуснеш работата. Предлагам ти да започнем да изграждаме твоя спасителен сал, докато все още си на брега. Не чакай да стане трудно, за да потърсиш изход. Започни да градиш нещо свое още днес. Аз съм Ралица и искам да покажа на всеки, че да имаш нещо свое не е риск, а всъщност е единствената истинска застраховка в днешния свят. Ако това ти харесва, свържи се с мен, за да ти покажа откъде ще започнем.